sure about prom? Yes, Ian, let's go to prom with hot girls. Great idea! But what if other people don't know how to prom? Then let's show them how to prom with the tight rap. Great idea! Before you can go to the prom, you gotta get a hot date that looks real bomb. Get the courage to go up and ask her. I'm really good at it 'cause I'm the pickup master. Or you say, go to prom with me, cause I'm hecka ripped. If you say no, I'll bust you in the lip. Women always like a show of force. My dad was a wimp, and that's why he's divorced. We're gonna show you how to pretty prom. Slamming energy drinks, dancing all night long. Hope your lady's dress shows off her chest, because see, female booty is the best. Cause we're gonna show you how to prom. And it's gonna be the bomb. How to prom. Can't go to prom in a jeans and a hood. Gotta dress hecka handsome and be looking hecka good. Suit, tie, black socks. We the pimps of prom, cause we don't Dudley rocks. When your stupid mom tries to take pics, never smile. Show your badass, look hostile. Make sure you flex your muscles a lot and try to show off. That is a fake video, you poopy. We're not stupid. Oh my god, I got scared. Yes, this is so real. Yep. If this is real, show me your tit. Exactly. Oh, I see. You think I'm funny, don't you? What? Dude, I hope this is what it's saying. Holy crap, your hair grows fast. Look at this. Your hair grew out in like 2 days. Oh, that's so cool, man. Hair grows fast. I wonder if I have any fans in No, really? I'm gonna make a strike! Bullshit! I'm a pug! I'm a pug! I'm a fucking pug! I'm a pug! I'm lost in this forest. What was that? When she doesn't let you kiss her.
I'm in this park. Oh look, my friends! I don't have any friends. Виж го как му открадна, бе! Какво да правя сега? Ай, спасете ме, бе! Ти нищо не можеш. Help! Ма аз ще мога. Help, бе! Не бе, чакай аз тук. Те сетят какво правят тук. Ай, Би убийте нашите го, бе! идват да ти помагат, че... Ма... Help! Help ме, бе! Аре! Идваме, чакай. И това сме замеси вече при тяхното. Еми, умираш като те занесе при тях. Ай, сега някой друг е такова. Аз нямам кинефа, че. Къв си, къв си? Червен. Каубой? Аха, и ти. И аз съм каубой! Аре да отиваме да отвлечем на хората. И YouTube, това е най-новата мини игричка, която може да видите. Как се казваше, че аз забравих точно? Cowboys and Indians. Cowboys and Indians. Да, това е... Може да ви пусне каубои или индианци и всеки от отборите има един човек, който е Godman, така да се нарече, и трябва да го пазите. Нали? Да, и аз сега отивам да го отвлече. Да. Значи ние сега, като сме каубои, може да отвлечеме на индианците златния човек. Като вече отвлякахме. Да, и да го занесеме, там имаме едно място, къде трябва да го закараме. Ето, виждате го тук. Ти ли си го отвлякал? Не знам кой го отвлякал, ама го преследват супер много и падето затворя нещо. Добре. Чете да видим Спайди, какво стана. Спайди! Да, и скайпа се бъгна. Какво стана с тебе? Хората умряха. Ай, водим с една точка, водим! Трябва да се защитим нашия! Бързо качват се да крадат нашия, трябва да го защитим. Аз отивам да изчиствам моста. Така, защитихме, а не, още идват. Да, на моста между другото стават най-големите файтове. Да. Това трябва да се нарече The best most ever. Чай, аз не виждам тяхния. Някъде се е скрил. Ми сигурно. Нашия се изкрива е там горе на... О, шит, някой не видим. Не видим. Откраднаха нашия, бързо! Аз тук се бия, че не мога. Не бе, това сме били... Не сме били откраднали тяхния. Смашна хана. 2-0. Бикини Гърл 21. Вау, това ми звучи доста яко. Убих Бикини Гърл 21. Че се оправя звука, че като дигнах на скайпа и се намали звука на Майнкрафт. Всички видяха. Бикини Girls 21. Бикини Girl. Ой, ето идват. Един се качи горе на моста. Бързо! Спрей ги! Спираме ги. Маш! Олк смаш! Айде да ходим да крадем тяхния. Аре. Аз ще мина тук без да се бия. Ще го изкарам, че ще го смаша. Аре бе. Дай. Смаш! Ма той дете от тяхното се крие много. Никой не можа да го открадне до сега. Никой не знае къде сме. Как бе? Ни два пъти сме го вземали тяхния. Да, ма иди го намери сега. Мой да са го взели просто. Не виждам никой да го е маркирал. Може да са го взели, да не се знае. Не са. Все още. Значи ще ги бия за токени. Аз ще ти помагам тогава. Бих супер много. Смашна хама. Прави комбото. Ето го закараха го. Виж, че някой го е бил взел. Още един. Някой го открадна. Взехме го. Давай. Защитавай го. Защитавам. Той пуска гранати. Бързо тичай с него да го защитаваме. Или аз ще остана да открадна следващия. Ако не ме убият, да. Защото аз ще съм сам също си. Аз един тук ще го защитаваме. Той пусна спид potion като човека не му пука. Един асасен ме би нещо тук.
То тук няма асасини, бе. Еми, той е със скин на асасин. Ей. Ще ме убият. Ей. Аз искам да изчакам следващия да се спални и директно да отида да го взема. Ей сега пак ще спални. Кажи ми когато стигне да го Ей взема. сега, този тук почти го занеси към нашата. Занеси. 3, 2, 1 и сега се спална. Не бихме! Бихме лол. Хей, what the fuck? Някой ми пише хей наро. Някой ми пише хей наро, долу. Аре, ела. Къде си, бе? Аз ще ти дам питиетата, бе. Окей. Роджер Биджорс. Кой искате? Искам едно уиски. Аре! Дай ми уиски! О, баси тъпия бар. Напално напускам. Ето като кълбой. Джинк. Дори не мога изляза, виж. Добре, изляза. Сега ще вляза и аз като кълбой. Коста! Паршик! Hello. Roger Biджорс. Yeah. Good. Ела, седниме тук. Ела, идвам. Come on. Значи, знаеш какво ще така? Ами, аз не знам. О, какъв си? Такъв. Аз съм кълбой. Аз съм жълти този път, омага. Ама ти какъв си, бе? Не, ти си от индианците, аз съм кълбой. Тъй ли? Yes. Ела му отвлечеш. Оле, да, ще дойда да отвика тебе. Идвам. Чакай. Трябва да правиш клип, всяка му отвличаш, човек. Моля те, остема аз да те отвика. В смисъл, ти отдрите бягай, пък аз като да има осте да те отвика, моля те. Ми идват бая хора, човек, внимавай. Бягай! И аз идвам. Няма бягай. Тук те малко... Ема, идвам. Чекай. Ти си горе, някакъв... Той ме отвлече, бе. Той вече ме отвлече. Ето, пускам фойверки. Виждам. За канала, човек. Къде му паниш ти, бе? Ей. О! Ту сма смашна. Ей. О, убил. Такви са тези канали тука, бе. Ей. Ами спасявай, бе, народ. Никой няма да спаси. Ема аз тук тичам отзаде, не знам за какво тичам зад вас, ама. Знаеш какво? Роджер Биджорс. Роджер Биджорс. Бах ти тъпите от моя екип, човек. Какви бяха другите думи там? Роджер Биджорс и другото какво беше? Жаклин Мандо. Жаклин Мандо. Виж, 1 на 1 мамка, трябва да те бия. Жълто ли си аз да... сега ще стане 2 на 1. Фак. Готово. Ние отвлякахме и ние от вашите. О, мага! Аз съм жал! Идвам да те отвлека. Няма да ти дам. No! Аз да не съм те питал. Няма да ти дам да ме отвлечеш. Да, виж на бите, бас, моите кои са слаби, бе. Моите бяха по-слаби от тебе. Аз си приготвям Invisible дъста и като стане напечено, ставам да видим. Съм на много скришно място. Нищо, че от моите никой не ме пази. Те, защото не знаят къде съм. Каналите ли си? Не. Спайди, разкарай се. Отвлякаха ли та? Не. Се ще отвлека. Махайте са, бе. Жаклин Мандо. Жаклин Мандо. Убиха ме. Да, ти изписа. Роджер Биджорс. И какво имаше още едно нещо? Чак. Ора ди фронта коре. Брако хоба! О, ес, спасиха ма. Ес. Спасиха ма. Ора ди фронта коре. Ради фронта коре! Help me! Пак ме отвлякоха, виж го, мизерник. Ти ли си това, бе? Не сте. Шит. Аре, бе, моите са много слаби, бе, много. Този го смашват, какво го правят? Какво става тука? Смашове, машови, вашови, крашови. Фронта корода. Аре, спасете ме, бе. Да, то ще стане 3 на 1 за вас. Виж го тоя! Аре, моя, бе, спаси ма! Спаси ма, бе!
Виж го колко изле, значи. Аз убивам тия, които се опитат да Shit. спасят човек. Те моите са много зле. Айде. Още. Аз ще отвяка другия. Няма да влечеш другия, защото аз те можах, убих. човек. Аз те убих. Много ти гано, нали? А, Те моите са много зле. Ама ултра зле. Значи, казвам ти, мен он няма отвлякал и моите стоят пред него и не го убиват. Те стоят и ма гледат как он няма отвлякал. Ба си излиза таците. Между другото, аз направих една от точките. И аз направих една от точките. За вашия отбор. Дома свършва я. Да. Свърши. Загуба. Честна зала. Тъпи. Клеосера. Чакай. О, гей, човек, ти си пълен гей. Как ще влезеш с мене в кенефа, бе, човек? Ти си гей, винаги си знае. Всеки знае, че си гей и пак доказваш, че си гей. Аз бях влязъл там първи, бе. Его и някакъв друг и той. Мале, не може стават да се сера. Не, оставяйте да се сера. И някакъв пише, this is sex room. О, мага. Я ви блек. Айде, затворих ви вратата, пред. Гледайте, каквото искате, човек, затваряме вратата и то. Махам се от вас. Виж, бе, ела при мене, аз влязах в кенефа. Изнасилихте ма в кенефите. Какъв си? Идеален си каубой. Абе, Аз съм червен. значи си каубой. На каубой си. Калабой. Аз ще остана... Съм жълт. О, значи да има да те Жълт съм, отвлече. ела ме отвлечи. Добре. Гледай, моля да пази се от другите, аз ще дойдеш и аз ще... Аре, аз ще се крия в това, в каналите. Аре, аз тръгвам. В кой канал? Абе, като дойдеш, аз ще ти кажа. Ама аз тръгвам по единия канал, не знам. Искам аз да те отвлека и никой да не ме спръци и така. Тръгнах по единия канал. Виждам някой. Индианец. Индианец. Къде си, бе, Спай? Ме вече ме взеха. Как ще вземат, нали се Едно криеш? момиче ме взе. Аз бях с Invisible. Убиха я, бързо. Ама къде си, в кой канал? Ма не дей в каналите, ела при базата ми, лут. Ми идвам, тичам. Ма аз минах от каналите, защото нали ти кажа, че се криш в канала. Аз ще се крия в канала, ма аз ко да правя? Идвам, къде си? Бързо. Ми един вече ме отвлече. Да! Убиха го. Бягай. Бягам! Не сте на едно място, как ти Чао. виждаш. Чао. Носелята! Давай. Стрелят ма! Help me! Давай. Направи клип. Слушай се, човек! Не! Бягай. Не! Еее. О, май гичи! Добро. Това беше толкова... Беше забавно возене. На мен ми беше много забавно отзад да ме гонят сумати инджи-китайци и така да. Суетички. Vedemo. Джоги боги бъм. Нима пиме. Да, тут другия мога би. Пихме, уе. Окей. Не, ще ни откранат нашия. Умри, Спайди! Умри! Криса, бе, наш. Ма то 2 на 2 стана, бе. Кога стана 2 на 2? Той нашия човек вместо да се крие идва и ги атаква. Пах. What the heck? О, давай!
Мост файт! Да, ви сте повече на моста. Ви сега с комбото, какво да правя. Дай, фръквай да виж моето комбо в фарчене. Не си ме убил ти някой друг моби. Някой друг моби не си. Няма лъжи. Няма лъжи. Още. Няма лъжи. Някакъв невидим, не знам как го виждаш. Не, бягай. Тия момичета тук обаче са много опасни, човек. Откраднаха нашия мамкъл. Трябва да го спася. Трябва, пък аз трябва да Спаси го, бе, но съм велик. Давай, Баджорас. Защо напуска само едни също, дори не знам. Раджас, Баджорас, мри! Има някой не видим. Това е спайдито. Аре, стига сте ма били 20 човека, бе. И тебе та бия 20 човека. Само аз и ти са бим в момента. Да, в момента да, гледай. И вече му бият 20 човека. Какъпа? Вече му убиха. Маняка това. Но не беше ти. Да, той сма бута назад, Аре, умри, човек! Пак ти бъгвата работа, човек. Откраднаха нашия, фак! Убихме го. 2 на 2 сме, аре. То с мой да го оставя, то с го оставя между другото. Чакай. Чакай аз да защита нашия. Абе, нашия е много тъп. Вместо да се кри, отиде там и той пак го взе. Аз не сте, че го се защита. Ето нашия също го... Той нашия не се кри, човек. Кой е вашия, къде? От вашите вече го взеха. Виждам. Спрете! Смашват ма тук, какво ма правят, аз не знам. Ти смашна, човек. И аз сега ще смашна тебе! Благодаря. Ама паднах и умрах. Дай нашия, закарай го! Браво! Ай, убийте го то! Не, нашия! Хелп! Спаси го! Аз ще спасете вас, бе, Аре, спаси ме, аре. Да, вие всичките ме биете, гледай, 3 човека. Отвлякоха нашия. Малко. Къде го отвлякоха? В каналите май. Фак. Спид. Скарай се. Да, в каналите! Бързо! In the jungle, In the jungle. Па, трепете го този. Гоня да спасе нашия, ма не мога. Кой би? Ние. Не, вие бихте. Бихме! Аз... И да, това беше от нас. Надяваме се клипа да ви е харесал. Ако искате още да играем на тази мини игричка, която е супер нова, даже все още в компаса на сървъра, чайте сега ще ви покажа. Ето тук, нали, като цъкнете, ето я. И вижте, пише, че все още не е пусната, а реално тя е пусната. И да, така че е супер новата игричка, сървъра и HiFMC, да не питате. И да, дано клипа ви е харесал, така че ако искате да продължим да снимаме на нея, съберете 150 плюса, нали? Да. Да, 150 лайка, пишете някакви коментари, абонирайте се за мене и така. До чуване!